Как си сцепиш там? Той сигурно ще ми звъне после, ама... Защото вика, ако не такова, трябваше ми се обади с нощи, ми каже дали ще пътува или не, ама... Така. Кажи му да ми звъне. Добре. Прати, аз ще ти звъна, като го видя. Айде. Той Бошката има опит с интервютата. Как бе? То не спре да пада. Шара, движете се малко, Браво, Шаприн! По-силно дойде! Аре, бе! Браво,